земя, суха, спряло слънце, камък жарава, прах и прах и копита, тиера инсинерада. Черната ръка. Испанска приказка. Разказвате за вас Ива Апостолова, Ивайло Грасков, Димитър Иванов, Светла Ковачева, Петър Гюров, Румяна Вейтанджиева и Ицко Финци, който ще бъде Мулето Сихисмундо. Ето сега ще ме чуете по-добре. Ди! Ди, Сихисмундо, ди! Хайде, че ако буретата се разсъхнат празни, ще едеш тоята. Ди! Да, приказките често започват с тояга. Обаче ти, о Пепе, само така се правил на страшен. Добър човек бил. Много добър. Но и много беден. Едничкият му имот било едно муле. Аз. Да, аз. Всеки ден по няколко пъти двамата отивали до планината за вода и после я продавали в града. Кой не можеш си изкара от подобна търговия? Вечно били гладни и ти, о Пепе, и трите му дъщери красавици. А за мулето да не говорим. Ди! И съвсем заспа, Сихисмундо. Ще изгорим на това слънце. Ама че горещо, който не е бил лете попладне в Андалусия, той не знае какво е горещина. Нищо чудно, нашето поле се казва Тиера Инсинерада, изпепелена земя. Даже се сещам за една испанска гатанка. Какво прави едно муле на слънце, а? Какво прави, а? Ди! Ди, Сихисмундо! Ах, кранта мързелива! Защо спря? Гледай натам. Виж. А! Какво е това? Да. Зелка. Света Дево. Зелка. И при живота си не съм виждал по-голяма същинска катедрала. Листата. Дебе, крехки. Как ми се... Колко ли са вкуси тия листа? Махни си му цуната, Сихисмундо. Тая зелка е кралица на зелките. Цял месец ще има да ядем. Ей, ладното ми добиче. Е, стой мирно сега. Стой мирен. Като е изтръгнал от земята, ще ти дам стъблото и най-горните листа. Ой, миску бе, брадата. Сихисмундо, ти чули нещо? Не знам, мисля, че... Не, няма никой. Сторило ми се. Карамба! Кой ми скубе брадата? Това път съм сигурен. Чух нещо. Такова нещо... Не се чува... Тук така, то няма как да не звучиш. Да не би нещо ти да... Не. Някой каза карамба. Каза му е. Мама, никога си не чул да подривам такава дума. Не, карамба. О, никога. Дяволска работа. Няма как. Най-добре да довършим започнатото.
двете ръка. Кой ми скубе брадата? Света Дево, какво не даде до главата? О! Исполин! Чудовище, Исполин! 100 лакти висок! Лицето? Черно, като смола. Очите? Червени, като жара. Костата? Същинска порта хамада! Иди бе, дяволско червейче. Ти ли се осмеляваш да ме закачаш по време на обедна дрямка? Не виждаш ли, че не съм зелка като зелка? Не се ли сети, че само един изполин като мен може да се превърне в толкова едър зеленчук? Извини ме, сеньор. Не знаех, сеньор. Сеньор Дон Хиганте, който е и сега ще те научи на уважение. Смили се, сеньор Доно. Хиганте! Хиганте! Аз съм прост човек, глупав. Не исках да те оскърбя. Трябва да храня 4 гладни гърла, 3-те ми дъщери, себе си. И едно нещастно муле! Гладните гърла са 5! Сеньор Доно... Хиганте... Хиганте! Нашите стомаси са винаги празни, а пък ти... Ти беше най-великолепната, най-умопомрачителната зелка, която някога сме виждали! Молето ти е по-умно от тебе, бе, няко. Добре. Чуй какво ще ти кажа. Аз живея под земята в великолепен дворец. Всичко е от хубаво по хубаво. Само едно е лошо, че съм сам. Трябва ми жена да върти домакинството и да ми е другар. Имаш 3 дъщери. Защо да не ми дадеш едната от тях? Ако си съгласен, ще се върне здрав и считав у дома си. Ако ли откажеш, още сега ще те стъпча с петата си. Избирай. Ама как? Добре, но... Ще те дам за жена пакета. Тя ми е най-голямата. Тогава довиждане до утре. Доведи ми пакета. Ще ме намериш пак тук точно по плавне, забит в земята като зелка. Ще потръпнеш едно от листата, за да се събуде, но полекичка. А сега вземи това. Та, Дево, жълтици, трябва да има повече от 100. Благодаря, сеньор Доннохи, сърдечно благодаря. Бедният Йо Пепе, така и не забелязал кога изчезнал изполинът. Беден, казах, глупости, никак не бил вече беден, напротив. О, голям зор видял да го допреброи жълтиците. Не знае да брои до толкова. 27, 28. Ако се съглася, ще загубя най-голямата си дъщеря. 43, 44. Ако пък откажа, ще изгубя и трите. 58. И така, Тио Пепе си изгубил в мислите си и едва се дотътрил до къщи. А там най-накрая дошло ред и ние да влезем в приказката. Мълчи, Лолита. Ти все гледаш да пререждаш.
Аз съм най-голямата. Аз ще разказвам първа. Ей, колкото си голяма, толкова си нахална, ще знаеш. Мълчете! Мълчете, не се карайте. Важното е приказката да върви. И така, Пакита никак даже не се е подвоумила. Какво пък най-сетне, татко? Лошо ли е да съм жена на Исполин и владетелка на дворец? И за теб, и за тия двете ще бъде по-добре. На другия ден Пакита и баща и поели към... Поели към... Ама не казваш на чий гръб поели? Не. Или това досадно животно ще замълчи, или ще замълча аз. Предупреждавам ви. От тук нататък само аз знае всичко. Добре, знае от вас всичко. Ама не знаеш какво може да прави едно муле на слънце. О, мълчи си, Хизмунду. Поне за малко мълчи. Защо? А? Гатънка. Испанска гатънка. Какво прави едно муле? И добре, ай, мъкво. Айде, айде, докъде ще докарате без мене. Айде. Когато стигнали до онова място в Тиера Инсинерада, било точно попладне. Ето я зелката. Каква е величествена. Да, и колко свежа. А днес излежа още по-апетитна. Сихизмундо, ти да не мълчеш? Да. Пакита, за последен път питам, не се ли колебаеш? Не, татко. Ще дръпна най-големия лист. Добър ден, бедняко. Добър ден, да, Донна. Мислех, че си се отказал. Хубава е дъщеря ти, браво, браво. Казвам се Пакита, ваша светлост. Името хубаво. Доволен съм. Подай ръка, Пакита. А ти тъсте можеш да си вървиш. Ако ти потребвам някога, знаеш как да ме намериш. Щях да забравя. Вземи това за услугата. Благодаря ти, сеньор Дон Хиганте. Голяма е щедростта ти. Ей, света дева, но тук са още повече от вчера. И по-големи. И докато ти обебе проял жълтиците, земята се разтворила и Дон Хигант е повел жена си из подземния дворец. Пакита ми била и сънувала подобен разкош. Чертози с мраморни стълбове, невиждани растения в ярки багри, бистри водоеми с дъна от алабастър. Виждам, че ти харесва, Пакита. Можеш да разполагаш всичко. Ако ти потребва нещо, ще ти се даде. Но запомни само едно. Не бива да отваряш златната врата. Ей, там, в дъното на чертове. Отвориш ли я, ще те сполети нещастие. Какво нещастие, запруже? По-добре никога да не научиш. Останала сама, Пакита продължила разходката си. Усещала се като в рай. Гълъби кацали по раменете й. Крутки сърния гледали в очите. А от клоните и подвиквали весели маймунки и папагали. А, това па какво е? Езерце! Колко е бистро! Отразявам се цялото. О, колко ме тороплята ми. А и тия кръпки, и обувките.
Пладнени, парцеливи. А още съм господарка на дворец. А как ми се иска да съм облечена хубаво. Отрязана. Къде ли е тялото? Не се бой, Пакита. Виж какви дрехи ти подава ръката. Дали всичкото е за мен? Рокля от свила, с лунен блясък. Ау, на метката, везена със сребро и злато. И с прозрачен шал с цветовете на дъгата. Я да се огледам. Ау, колко съм хубава! Да ме видят Лолита и Русалита, ще си умрат от завист. Не! А към края на деня, уморена от впечатления и самотна, Пакита започна да усеща нещо като скука. И дори лека досада. Е, това е било, защото нямало Мулита. Хей, Сихизмундо! Ще ви я да разказва. Ще ви я да разказва. Тъкмо сега започва най-важното. Където и да ходила Пакита, все се връщала при златната врата. Сигурно, защото и било забранено. Каква е тежка, цялата изкована от злато. Какво ли е наотвъд? Нищо не се чува. А тон гиганте искаше само да ме изпита. А и кой ще ме види? Няма никой. Пък и няма да влизам. Само мъничко ще открехна. Тъсте. Добре дошъл. За какво съм ти притрябвал? Дойдох, дон Хиганте, да попитам за дъщеря си. Добре ли? Много е добре. Живее си щастливо в двореца. Само едно лошо име. Затъжила се за сестрите си. Отекчава се сама. Заръчала ми е да те помоля да доведеш Лолита да си поприказват. Ще погостува на сестра си, ще си прекарат чудесно двете. Не ми харесва тази работа, никак не ми харесва. Не чух. Какво мърмори това нахално животно? Не чух. А не, нищо. Аз рекам си тогава глупости. Питах се... Питам се дали такъв интелигентен господар като теб може да отгадате какво прави едно муле, когато е на слънце? Сихизмундо! Глупости... Глупости, дон Хиганте. Наистина е глупости. На слънце мулетата съвсем оглупяват. Щай да забравяте сте. Вземи! Ти сме роднини. Трябва да си помагаме. Да. Чакам те утре покладне с Лолита. Обмислям, толкова поне ми се мисли. Само едно е ясно.
Оне не казва цялата истина. О, ти винаги се притесняваш без причина, татко. Ох, ако знаеш как ми се иска да разгледам двореца и колко ли е хубав. А, Лолита, на твое място не бих припирала толкова. Ох, колко си глупава, Русарита. Сестра ни живее там, като кралица. Защо пък аз да не си поживея като сестра на кралица? Татко, хайде, хайде утре. Утре да отиваме, нали, татко? Не знам, Лолита, не знам, но... Щом толкова настояваш? После. А, да, добре. Недей, мисли толкова за нея. О. Живее двореца като в своя къща. О. Каквото пожелаеш, кажи го на глас. Ще се появи една черна ръка и ще ти го даде веднага. И само едно внимавай. Да не отваряш унази златна врата. Отвориш я, ще те сполети нещастие. А сега, довиждане, ще се видим до вечера. Черна ръка! Глупости! Иска нещо да ме залъже, а веднага го разбрах. Намеря по-скоро Пакита и ще си тръгваме и двете. Пакита! Пакита! Къде не може да е? О, сигурно зад златната врата. Навсякъде другаде надникнах. Пакита! Пакита! О, ще открихна съвсем маничко. Колкото да мога да я извикам. Аки... О! Ръката! Черната ръка! Помощ! Отиваме! Повел Тио Пепе и третата си дъщеря към Тиерра Инсинерада. Мълчаливо плакал през целия път. Русарите също не проронила нито дума. Чогвало било и на двамата. Не, и на тримата. Тягостно им било. За прахта и жегата да не говорим. А пък за това какво прави едно муле на слънце. Никой не щял дори да помисли. Никой. Ще помисля, Сихизмундо. Аз ще помисля. Обещавам ти. Нека само намерим сестрите ми. Ще ги накарам и тях да помислят. Радвам се да те видя отново, тъсне. Добре си дошъл. Искаш ли нещо от мен? Ето! Ето! Ще ми иде! Благодаря, зятко. Благодаря. Е, какво има още? Хайде, пити де. Пити го. Постави въпроса ребром. Бих желал... Бих желал да знам как са дъщерите ми. Нямам нито миг спокойствие. Ето тук е Русарита, най-малката. И,
тя се тревожи. Ага. Това ли е Росавита? Най-малката, като че ли е най-хубава. Браво. Сеньор Дон Хиганте, какво става с сестрите ми? Мъчно ми е за тях. И на тях им е мъчно. И на тях. Макар да са много щастливи долу. Час по час повтарят. Ех, да беше тук и малката ни сестра. Колко по-щастливи щяхме да бъдем. Защо мълчиш, Росарита? Росарита, дъще, мъничка моя. Росарита, да не си посмяла. Не се съгласявай. Не се съгласявай! Той е помолил да не търси веднага сестрите си. Тя му обещала да не отваря златната врата. Да, дама. Добре, а Дон Хиганте, той какво? Дон Хиганте се отнасял много нежно към нея и това... Да, навярно, това я накарало да се привърже към него и... Постепенно, тя свикнала с новия си живот. Грижила се за къщата, пела, работила И постепенно? И постепенно почти забравила и сестрите си, баща си. И мулето си, да. Дори и мулето. И постепенно грозният Дон Хиганте започнал да не и се струва чак толкова грозен. Е, как е могла? Защо? Защото го обикнала муле такова. Обикнала го толкова, че вече не могла да живее без него. Да, Росарита, не плачи, моля ти се. Не плачи, защото и аз постепенно... Аз не плача, Сигизмундо. Аз просто разказвам какво е било. А сега... Тихо. Да, добре. Тихо. Добре. А защо тихо? Защото навлизаме в най-невероятната част от приказката. Не чуваш ли? Една вечер, същия час, когато Дон Хиганте имал обичай да се прибира в двореца... Кой сте вие, сеньор? Не се плаши, Росарита. Но аз не ви познавам. Аз съм твой съпруг, когато ти обикна. Моят съпруг? Да, макар да беше грозен изполин. Не, не се чуди, че ме виждаш преобразен. Моят господар, владетелят на духовете, след една свада ме беше омагьосал да живея под образа на отвратителния Дон Хиган. О, света дело! Да, точно така. Додето се намери мома, която би могла да ме обикне и 2 месеца да бъде покорна и послушна. 100 години си търсих такава жена, докато намеря най-сетне теб. О, сеньор! Ето, 2 месеца изтекоха и владетелят ми върна моя предишен образ. Утре ще можем да излезем на земята и да заживеем щастливо. Да? А сестрите ми, къде са те? Да не говорим за тях. Наказани са. Наказани? За своето непокорство и непослушание. Наказани? А не може ли да ги видя? За сега не. Ако ме обичаш... Помни обещанието си да не отваряш златната врата, поне до утре, докато изтече срокът. До утре, Росарита.
свърши. Всичко свърши, но защо не съм радостна? А, този образ го обичам още повече, но май започнах да се боя от него. Как ли е наказал сестрите ми? Той почти се изстаде. Затворени са зад онази ужасна врата. Не, не, не мога, не мога. Трябва да разбера какво е станало с тях. Аз трябва да ги видя. Трябва да отворя. Каквото и да ми струва това. Трябва. О, света Нево! Просто ти и двете една до друга. Мъртви! Пакета! Улита! С спичките ми, лините ми, сетечки! Чудовище! Омъжила съм се за чудовище! Обикнала съм чудовище! Светанаво! Ръката! Черната ръка! Никога. Аз съм виновна. Аз исках да спася сестрите си, наруших обещанието си. Не можех. Исках да ги спася. Не плачи. Моля те, не плачи. От обич към теб аз ще ги съживя. Но с тях ще трябва да си отидеш и ти. О, не! Да, трябва да ме напуснеш. Не. За теб вече няма място тук. Аз те обичам, съпруже. Ако наистина ме обичаше, щеше да имаш повече доверие. Не плачи. Погледни натам. Бързайте, защото черната ръка ще заварди всички изходи. Тя няма да ми прости, че съм ви пуснал. Желая ви щастие! Щастие на всички! Черен облак се спуснал на трите сестри. Завъртял ги между кървави пламъци и... И изведнъж се видели сами насред каменистото поле. Нашето поле. Тиера инсинерада. Гледайте. Зелката. Каква се сгърчила под слънцето. Напълно изсъхнала. Също като земята. Да. И съвсем не става за ядене. А, Сихизмундо, ти ли си? Доброто ни сиво моле. И какво правиш тук? Аз... Какво? Какво да може да прави едно моле, когато е на слънце? Ама май, никой не се среща. Какво? А татко, къде е татко? Защо не е с теб? Той е вкъщи. Разболя се от мъка по вас. Но сега, като ви види живи и здрави, веднага ще скочи от леглото. Какво чакай? Дайде, тръгваме! Тио Пепе посрещнал с голяма радост дъщерите си. Пакета и Лорите скоро си намерили съпрузи. И се омъжили. Нали баща им бил забогатял? Забогатял. Няколко кисели злато. Двете дъщери не усетили кога са ги спили и изяли с мъжете си. А какво се говори? Дали са станали по-послушни? Като се омъжили, дали успели да обуздаят любопитството си? Кой ги знае? Този въпрос
приказката нищо не казва. Е, добре. А Росарита? Ха. Росарита? Росарита? Росарита никога не се е омъжила. Макар да е искали много момци. Казват, че често я виждали попладне облечена в черно, да ходи по изпепеленото поле и да се вглежда в земята. Напразно, от чудното растение било останало само прах. Човек обиква истински само веднъж в живота си. Казахме ли Черната ръка? Испанска приказка. Преработена от Николай Райнов. Открита и препоръчана от Теодора Димова. Записана и презаписана от Зоя Димитрова, Сашка Котопанова, Димитър Василев, Силвия Гочева, Пламен Петров. И преосмислена за радио от Илия Атанасов. Толкова много имена... И нито едно испанско. Остави това ми. Поне някой да беше отгаднал гатанката. О, да, хайде да опитаме. Обещала съм му. Хайде. Значи, когато е на слънце, едно муле прави... Прави... Е, не виждате ли какво? Какво прави? Сянка. Сянка, разбира се, сянка. Thank you.